Hey guys, today yes we done for PlayStation Next. Second noć, o PlayStation prawo i Xbox. Що дадам. Second, the like, subscribe. Just 2 minutes subscribers. Ако ме милате от 6 ви купам висински PlayStation и Xbox ще ви дадам. Ако гледат някакво видео, YouTube го гледа сега в видеото. Сега вие YouTube гледате вие в видеото. Вас видео. Ако ми имате 24 million subscribers. 24 million subscribers, go. YouTube, ако към push play button. Само сигурно play button ще биде на сипа. Тогава ще купим всички PlayStation 5. Ще дам не. Ако бям Gold Play Button, Gold, PlayStation и Xbox, giveaway ще да бидете. Xbox и PlayStation giveaway ще ви дадам. Сите на вас. Збирате колко лайкове и subscribe сакам. Ако гледат во Даниел, не знам, во няма ко пуша на TikTok, да знаете. Сега, овој път ако го гледате во видео. Сега ќе завършам на Xbox сумотованието и ви ќе покажам да giveaway. Ако ме овојте 24 Gold Play Button или Silver Play Button, купам PlayStation 5 ќе ви дадам. Сега аз ќе ви направам вашите видео, да гледате што правам и аз. Сега што ви обяснувам. Сега тоа видео што не го погледнате. Ja што правам, видите. Сега знаете што. Може ќе почна да снимам YouTube, може да снимам видео на TikTok. Ако сакате да фолоу мене, горе-път. Giveaway ќе ви дам телевизор. Ако ќе можете то Gold Play Button, телевизор, Xbox, PlayStation, ќе ви дадам. После, тоа многу subscribers. Дадам на секој вас PlayStation 5, телевизор, Xbox, кола, секој ви дадам. И пиши ви дадам. Не. Какво ще ви направя? Всеки направим PlayStation. Всеки направим PlayStation. Всеки играем с PlayStation. Сега, ако гледате в видео, гледате в видео, ако гледате, сега в видео, ќе дам вас, ќе ви дам се, дам PlayStation,
Ja, is my PlayStation. My Xbox. Kijk, my Xbox. My Xbox controller. My new product forever Earth. My new product sequer was traga. Новите вакови. Където сите вие работите PlayStation 5. 24 million subscribers to go. Къде е пълна кутия? Вижте каква кутия. Унътре е пълна. Къбите пус. Още един таков отворен. Во giveaway. Вие ще ги направих аз. Во се купех. Во се купех и во се купех. Вие сте giveaway. Giveaway aan PlayStation. Ik koop een PlayStation. Аз направих controller, Xbox и PlayStation. Знаете. Aan Xbox и PlayStation. Ja, controller. Знаете. In Xbox и PlayStation. Вие чу giveaways. Ки добиете. Кой остава лайкове to my video, вие пълни AirPods Max Mix 6, където PlayStation и controller с PlayStation вие обични такви у Apple Store и вие ки добиете, вие с PlayStation ки добиете таков трака и таков. Go to giveaway again. Was PlayStation. Nee, Xbox. PlayStation. Zo направих. Wow, rock. 24 million subscribers. И push. Connect 4 million subscribers to go. More than prize. One часа ки добиете. One часа Pepsi. Там унътре. Часа с Xbox ки дадат. Видите, аз имам много. И пуска купони ки давам пуска. Това giveaway to PlayStation. 24 million subscribers to go. Giveaway ки дадат тия работих. PlayStation, an Xbox, Xbox controller, plus и слушалки. Go! Сега, клойте thumbs up. Къбите червен